Motorola току-що представи новия си смартфон Motorola One Action, който отново е позициониран в средния клас, но предлага и някои интересни новости. Устройството носи част от характеристиките на модела One Vision, а ключовата промяна е в основната му камера, която обославя и името Action. В следващите минути ще ви разкажа и откъде всъщност идва то. Преди да преминем през основните спецификации на Motorola One Action обаче, нека видим какво има в кутията му. Смартфонът идва в познатата лилава кутия, върху която е посочена цветовата версия, както и свободната памет, което е нещо интересно. Отзад има още някои от основните характеристики, но да започваме с самия анбоксинг. От кутията ни посреща самият Motorola One Vision, който е с поставен силиконов кълъв. Моята бройка за ревю е в тъмносин цвят, но апаратът ще се продава у нас и в бяло. Продължаваме разопаковането с традиционните книжки, а под тях е и иглата за изваждане на тройния слот, събиращ две наносим и една microSD карта. Следва основната част от зарядното, което поддържа 10-ватово зареждане. Накрая идва USB кабелът, който е от стандарта Type-C и може да служи и за връзка с компютъра. И това е всичко, което ще откриете в кутията на смартфона. Ето го и самия Motorola One Action. Устройството има пластмасов корпус, който обаче изглежда и се усеща съвсем прилично в ръката. Дебелината му е доста сериозна, малко над 9 мм, но пък теглото от 176 грама и извитите му страни го правят да лежи солидно и удобно в ръката. Акцент при Motorola One Action е супер издълженият му дисплей с пропорции 21:9. Този стандарт се появи в началото на 2019 година с няколко модела Xperia на Sony, а след това и Motorola показаха своя One Vision, така че този тук е вторият им смартфон с подобен екран. Иначе дисплеят е с 6,3 инчов диагонал и има Full HD Plus резолюция, което прави гъстота на пикселите от 432 ppi. В горния му край е изрязана 12 мегапикселовата селфи камера, около която има странен тъмен оттенък, който се вижда особено когато разглеждате по-светло съдържание. Така стигам до основната камера, която е тройна и включва 12 мегапикселов главен сензор с размер на пикселите от 1,25 микрометра и бленда F1.8, 5 мегапикселов дълбочинен сензор и 16 мегапикселов сензор с ултраширок обхват от 117 градуса, бленда F2.2 и Quad Pixel технология за обединяване на 4 пиксела в един. Тъкмо последната камера е акцентът в Motorola One Action и е дала името му, защото производителят не я нарича просто широкоъгълна, а Action камера, като дори се прави паралел с GoPro. Всъщност това е камера, която е предвидена да се ползва в движение. Например, когато карате борд или колело, подскачате на концерт или просто се разхождате в парка. Ето и какво е особеното. Освен че има доста добра електронна стабилизация, така наречената Action камера на Motorola One Action позволява да снимате видео, държейки телефона в вертикална позиция, след което обаче записът е хоризонтален. Звучи странно, но има логика. Когато снимате в движение, по-стабилен захват бихте имали, ако сте хванали апарата в портретен режим. Това обаче не означава, че задължително трябва да имате вертикално видео и Motorola са решили да завъртят сензора, за да реализират идеята си. Повече за камерата и нестандартния режим на снимане ще ви разкажа в детайлното ревю на Motorola One Action. Иначе смартфонът се базира на чипсет Exynos 9609 с 8-ядрен процесор на 2,2 ГГц и има 4 ГБ RAM и 128 ГБ вградена памет, плюс microSD слот за допълнителна. На първо четене работи доста приятно, което се дължи и на чистия Android 9 Pie, тъй като Motorola One Action е част от програмата Android One на Google. Заради последното, производителят обещава, че ще актуализира модела до идващия скоро Android Q, а след година и до Android R. Motorola
Motorola One Action има само един говорител, но поддържа Dolby Audio, има жак за слушалки, скенер за пръстови отпечатъци на задния си панел и 3500 мАч батерия, за която производителят обещава, че ще осигури цял ден време на ползване. Смартфонът няма защита от прах и вода, така че е добре да не го потапяте в течност. Това беше бързо разопаковане и първата ми среща с току-що обявения Motorola One Action, който има интересна камера за младите хора с динамичен начин на живот. Смартфонът вече се продава в България в тъмно-синьо и бяло, като цената му е 519 лева без договор. На този етап е наличен в Viva.com, Telenor и Технополис. Както винаги, ако това видео ви е харесало, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала. Ако имате допълнителни въпроси за Motorola One Action, които искате да засегна в детайлното ревю, моля оставете ги в коментарите отдолу.